една будистка максима, според която ти ще бъдеш наказан не заради своя гняв, а от своя гняв. Така че темата за гнева е много гореща, грандиозна тема, с която доста хора, почти всички ние възрастните, даже трябва да се справяме. А когато става дума за детски гняв, наистина децата масово са много гневни. И не е задължително така простенчески да кажем, а не достатъчно простенчески да кажем, моето дете е гневно, защото има някакви непреработени вътрешни конфликти. Не, това е клише. Истината е, че децата могат да бъдат гневни от недостатъчно физическа активност, от несподелени тежки истории, които са наистина в душичките им. Може да им се случва да имат неизказани въпроси на незададени отговори. И така, просто наистина гнева е много мащабна тема, за която можем да си поговорим на предстоящия ни семинар и да зададете всичките си въпроси.